Това е Global. Новия ден в мобилните комуникации. Наближава новия ден. И плащайте по-малко. Global. Общувай свободно. Месечните си сметки. Global. Общувай свободно. Global. Общувай свободно. Пролет на треска от Global. Германус, основен търговски представител на Global, който продължава да увлича. Global. Почувствай ритъма. Весела Коледа, да. Основен търговски представител на Global. Магазини Да, основен търговски представител на Global. Където и да сте, много възможности. Един избор. Global. Global. Много възможности. Един избор. Към всички национални мрежи. BeConnect. ново усещане за свобода с новите цени на BeConnect. BeConnect B-Power от Global. Global, когато искаш да те чуят. 1000 мобилни телефона и 10 000 пакета за активиране. BeConnect. Do your thing, do your thing, this is do your thing, this is do your thing. Meow, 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 bark, bark, meow, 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 meow. Ladies and gentlemen, Mr. Haris Kotibos. Най-доброто предстои. Global, най-бързо развиващият се мобилен оператор в България, част от групата Космоте. Global, най-доброто предстои. Да търсят. Фънкол от Global. New iMode. Only from Global. С новата услуга iMode накарай света да се върти около теб. iMode. Единствено от Global. С новата услуга iMode накарай света да се върти около теб. iMode. Единствено от Global. С новата услуга iMode накарай света да се върти около теб. iMode. Единствено от Global. С новата услуга iMode накарай света да се върти около теб. А сега iMode телефоните са на промоционални цени. iMode. Единствено от Global. Global, най-доброто предстои. Покритие навсякъде с мрежата на Global. Global. Най-доброто предстои. Global. Най-доброто предстои. BeConnect от Global. BeConnect от Global. Всички в мрежата на Global. От Global. И да запазиш номера си. Global.
Най-доброто предстои. BeConnect от Global. BeConnect от Global. BeConnect от Global. BeConnect от Global. 9 лева. Ексклюзивно в търговската мрежа на Global. Global. Най-доброто предстои. Сега имате свободата да говорите с всички. Global. Най-доброто предстои. Сега имате свободата да говорите с всички. Global. Най-доброто предстои. Global Office Zone от Global. Бизнес Флекси от Global. 52. Единствено от Global. BeConnect от Global. BeConnect от Global. Заедно можем да опазим природата на България. И всеки ден до Нова година можеш да спечелиш Mercedes-Benz A-класа от Global. И всеки ден до Нова година можеш да спечелиш Mercedes-Benz A-класа от Global. Global. Най-доброто предстои. Global Green. Заедно можем да опазим природата на България. Global. Най-доброто предстои. Global. Най-доброто предстои. Наистина Коледа с Global. Наистина Коледа с Global. Всеки лист е от значение. Global Green. Заедно можем да опазим природата на България. Тонове музика в MyGlobal мобилен портал. Global. Най-доброто предстои. И 8 с новият BeConnect от Global. Си Global. Всеки лист е от значение. Global Green. Заедно можем да опазим природата на България. Тонове музика в MyGlobal мобилен портал. Global. Най-доброто предстои. И 8 с новият BeConnect от Global. Си Global. С абонаментна програма единствено от Global. От 59 лева. Единствено от Global. BeConnect от Global. Абонаментна програма Smart Group от Global. 98. BeConnect от Global. Инициатива на ВВФ с подкрепата на Global. Новият iPhone 3G. От Global. Няма по-добра 3G мрежа в България. Избраният от теб номер сега. BeConnect от Global. Global. Нашият свят си ти. Global. Нашият свят си ти. А сега получаваш до 30 часа разговори и до 30 мегабайта интернет на месец с програми Global Max. Повече на bigcash.bg. Благодарение на Global с подкрепата на MTEL и Viva.com. Dancing Stars 2. Вече всичко е възможно. С съдействието на Global. Нашият свят си ти. Global. Нашият свят си ти. BeConnect от Global. BeConnect от Global. Благодарение на Global, подкрепата на MTEL и Viva.com. Всяка седмица. BeConnect от Global. Парад. Global. Програма от Global.
Global Green. Нашият свят е зелен. Времето под ръка с GoWeb. BeConnect от Global. BeConnect от Global. На програма от Global. Global. BeConnect от Global. Филмовата магия с Global. Спортните победи с Global. Точната прогноза с Global. Точната прогноза с Global. Със съдействието на Global Green. Нашия свят е зелен. Десет години Global. Продължавай да споделяш. Споделяй 10 пъти повече. По всяко време. Сърфираш неограничено. Неограничено. Global. Лекота. Пина. Тежа. Този матч се излъчва с подкрепата на Global. Сбора. BeConnect от Global. BeConnect от Global. Режи. За да си хепи, BeConnect от Global. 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 Любимото ти време с Global. Любимият ти спорт на малкия екран с подкрепата на Global. Любимата ти музика на малкия екран с подкрепата на Global. Любимият ти филм на малкия екран с подкрепата на Global. Любимите ти моменти на малкия екран с подкрепата на Global. Любимият ти отбор на малкия екран с подкрепата на Global. Любимите ти приключения на малкия екран с подкрепата на Global. През вашия смартфон. Посетете m.global.bg. Научете повече. Възползвайте се от тази възможност още сега. Научете повече.
the stormy sky of you. Global, част от Теленор Груп. Всеки. Global, част от Теленор Груп. Global, част от Теленор Груп. Global става Теленор. SMS-а. С възможност за лизинг или в брой. Музика изобщо пълно щастие. За всичко. Обещавам. Обещавам. Нова мрежа. Толкова е просто. Входна цена. Приятното, нали? Там-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Edge. Особено ти. Гигабайта. Според плана си. Да има, бе. Шли по пъти към следващото. Предплатен пакет. Всякаква музика. Жестоко. Модел като излезе. Също. Безплатно. Пак и пак и пак. Нас. Супер. И така трябва да е. Лек път. С 5G технологиите и Теленор. Мадрид ходи всеки ден. Нов ноут. Тествано. Чао и до скоро. Бестин тест. Буду да си я плащам. Много добре се получи. Трябва да прави. Онлайн. Онлайн. Айде мял. И върви наново. Пряк път до навсякъде. 5G. Пряк път до навсякъде. Уоу я!
Теленор става Етел. Теленор става Етел. Ние сме Етел и вярваме, че животът в баланс е добър живот. И сме тук, за да ти помогнем да намериш баланса си. Етел, намери баланса си. Етел, намери баланса си. Етел, намери баланса си. Етел, в баланс с природата. Смело напред. Смело напред. Смело напред. Или смарт аксесуар от Етел. Лесно за теб, в баланс с природата. От 50% намаление на устройства за първите 6 месеца. Цени, започващи от 4,99 на месец. И от моделите с от 50% намаление за първите 6 месеца с план Total Max 31,99. За да можеш да правиш повече хубави неща за тях. От 50% намаление на устройства за първите 6 месеца. Цени, започващи от 4,99 на месец. И не с 2, а с цели 3 години гаранция. Светкавична скорост за твоите неограничени възможности. Само в Етел. Най-добрата мрежа става зелена. За първите 6 месеца. Сега с широка гама смартфони на Apple, Samsung, Huawei, Xiaomi, Motorola, Nokia и още от Етел. С 0 вноски за първите 3 месеца и 3 години гаранция. Разгледай и още много модели на Етел BG. На Етел BG. Телефон. Може и в пакет с интернет за дома. Повреда или кражба. И на Етел BG. Коледа е да подаряваш. Коледа е да подаряваш. Смартфони и смарт часовници. Смартфон Вселена. Дълго. Само в Етел. За живот, който не можеш. Лева отстъпка за нов. Смартфон Protect Plus до края на годината, за да не се тревожиш за новия си смартфон. Свали приложението Етел, регистрирай се и събирай печати с 100 обекта и Етел. За първите 6 месеца, сега с включени DMA Extra и Max Sport Plus за първите 3 месеца. За първите 6 месеца и смарт телевизор за 0 лева за първите 3 месеца. Твоята почивка от вноски. Само в Етел.